Dava de ver.
No, é legal. Não. Tá. Não. Vai, vídeo. Да. Да. Вот ще стана как там направо снимки. Добре. Застанете там сега. Специално за всички гости на нашите аудиторенти. Специално от нашите абитуриенти за всички техни гости. Haydi! Вече съм много голяма, много лесно се ми дава, дали той не
Има ли абитуриенти тука? На абитуриентски бал. Раз година ще направя 100, 200, 300 милиона. После мила ще те бъдя. 100, 200, 300 Барселона. Щом до мен ще те намеря сутринта, ще ти кажа, че и мен ще ти хареса. Новото те ти забравяш ми адреса. Колко пъти само драми и проблеми. Рушенци, имам нещо да ти кажа. Скъпа, ставай и събирай си багажа. Тръгвай от тук, се напред, с широката усмивка. Пожелавам ти късмет. Ставай и давай се
теб ще се първа и до тук все напред с аферите шампанство ще отвори твоя чест. Ама и не чакай се напред, виж посоката е вярна, пожелава ти късмет. Ще да покаже, че ви пука. Сега дъщеря ми отива с наслада от чистата обич на дядо и баба. Зная, че мен безкрайно обича, но щом ми е тежко, пак при извора тича. Извора се пие на колене и на колене се благодари. Що най-добрите хора са до мене, щастливи ще са всичките ми дни. Живеят косите, а те не престават, здраве и сили за мене да дават. На Бога се моля, дано са ми живи, дано ми простят за косите си сиви. Живеят косите, а те не престават, здраве и сили за мене да дават. На Бога се моля, дано са ми живи, дано ми простят за косите си сиви. Живеят косите, а те не престават, здраве и сили за мене да дават. На Бога се моля, дано са ми живи, дано ми простят за косите си сиви. Живеят косите, а те не престават, здраве и сили за мене да дават. На Бога се моля, дано са ми живи, дано ми простят за косите си сиви. На Бога се моля, дано са ми живи, дано ми простят за косите си сиви. Специално от кумовете, от Асен и Оля, от патроните, специално за нашия прекрасен авиторент Иван. От кумовете, от нашите патрони Асен и Оля. Кажи ми като мъж на мъж, къде сгреших с нея? Защо си тръгна изведнъж? Защо да живея? Ще кажа като мъж на мъж и да боли ще мине. Не е лесно да се дръж, не се пропивай сине. Остави ме, нека се напия, изтрезени ще се убия. Нека пие бабата тогава, но да станеш тя не служава. Остави ме, нищо не разбираш, как боли от обич да умира. Болка е по-страшна и Ето и колата. като гледам моя си бащата. Балони слагаме. Айде на бебетата! Че
честит рожден ден. Happy birthday to you. Милионер зелено и всички екстри. Happy birthday, happy ти желая здраве, щастие, успехи, знам ли, каквото си помислиш да станеш. За очарователната песен. Честит рожден ден. Happy birthday to you. Милионер в евро и всички